Откакто паднала от скалата, никой повече не видял и чул вещицата. Джуджетата се прибрали и намерили Снежанка в несвяст, потънала в своя вечен сън. Настъпили дълги дни на тъга. В мъката си, джуджетата се зарекли да почитат паметта на Снежанка, като и направили прозрачен ковчег от кристал и злато. Сезоните се менили, а Снежанка оставала все така красива, замръзнала за вечността. Един ден джуджетата решили да качат кристалния ковчег нависоко в планината, където само слънцето, луната и звездите да могат да докосват с лъчи блажения лик на принцесата. По пътя си те неочаквано срещнали принц Флориан, който неотдавна бе поискал да се ожени за Снежанка. Принцът помолил джуджетата да спрат, за да се сбогува с принцесата.